Здравейте, Неян, това е Неян и в момента съм заклещен в Бургас. С всичко това. Сигурно се питате какво правя в Бургас. Ами на почивка бях и как попаднах в тази ситуация. На втория въпрос имам много прост отговор, а именно БДЖ. Български джипшийски линии или както му викаме с приятели, бавно движещо се животно. Та така, някакси всичките възможни влакове, които можех да си взема в адекватно време, бяха запълнени. Нямаше никакви билети за тях, което... Как? И това не се случва за първи път. БДЖ много често ме предава. Много често влаковете са или много бавни, или нередовни, или минават през някакви забравени от Бога места, което са все ненужни и тъпи проблеми, които могат да се оправят с, по-добра администрация, така да го наречем. Някакво не може да е невероятно да си представиш да има редовни влакове до най-населените места в България. Това е bare минимум като цяло.